Светлин Минов от Белославското село Страшимирово научил за програмата от социалните мрежи. Решил да кандидатства, защото живее в къща с двор, където винаги има растителни отпадъци. Треви, листа, малки клонки, всичко влиза вътре в този компост. Казаните не се замърсяват, не се натварва толкова много и сметоизвозването. Детската градина в Страшимирово също получи съд за компостиране. Директорката е убедена, че това ще помогне за екологичното възпитание на децата. В нашата детска градина имаме голямо дворно място, където имаме много дървета и при събирането на листа, на есенните листа, ще можем да ги съхраняваме в компостера. Също така и отпадъци от плодовете, които децата хранят от училищния плод, също ще се съхраняват в компостерите. В Страшимирово заявленията за безплатен компостер са около 50. Пак тук имаме и земеделци, производители, те също генерират някакъв отпадък и би било от полза на доста хора. Всеки има в двора си и храсти, и листна маса, които би могъл да изхвърля там, съответно да използва след това торта. Подобни компостери се раздават за първи път в община Белослав. Според кмета, използването им ще намали разходите за сметосъбиране. Отпадъкът го заплащаме на килограм. За всеки килограм заплащаме малко над 100 лева. Всеки спестен килограм на нас ще ни струва някъде, може би, около 180 лева спестени средства за общината. А хората са доволни, че вече няма да се налага да турят почвата в дворовете си с химикали, а ще използват биотор.